заедно след полунощ. Добра нощ, скъпи слушатели! Вие сте на вълните на програма Христо Ботев на Българското национално радио, където вече звучат встъпителните акорди на предаването Среднощен експрес. Екипът, който ще работи за вас в следващия час и половина, включва редакторът Ивайло Стефанов, музикалният редактор Тошо Йосифов и звукорежисьорът Николай Данев. Аз се казвам Йордан Георгиев и съм щастлив да ви споделя, че днешното специално издание на нашия експрес ще бъде посветено на едно от най-големите имена в българската театрална режисура, незабравимата Юлия Огнянова, която днес, 22 февруари, щеше да навърши точно 100 години. Един юбилей, който тя беше много близо да доживее, тъй като си отиде от този свят на 93 годишна възраст през есента на 2016 година. Наши гости тук в студиото ще бъдат трима от най-изявените, от най-талантливите ученици на Юлия – режисьорът Катя Петрова, актрисата Майя Новоселска и актьорът, режисьор и преподавател в НАТФИС Велимир Велев. А по телефона ще включим още двама от нейните възпитаници – актьорът Кръстю Лафазанов и актрисата и режисьор Нина Димитрова. Освен това ще чуете отказ от едно интервю, запазено в Златния фонд на БНР, с гласа на самата Юлия Огнянова, както и фрагмент от един от най-емблематичните й спектакли «Забравени от небето» по документалните монолози на Екатерина Томова в изпълнение на актрисата Златина Тодева. В минутите след 1.45 ще ви предложим новото издание на кинорубриката «Близък план», подготвено от младата актриса Мартина Пенева. Аз не пия такива работи. Другите ги пият. И не правя така. Грозно дигаш бутилката, като некои пиянича, не? Кроско 50 гранка. И готово. Ракията е попаднала и дезинфекцирала хранопровода и стомаха. Няма микроби, огледния меби, нищо. One day, while strolling through the park, I overheard a nervous conversation. That didn't seem normal. I love the deer. Oh, my best friend, I'd rather set the table. I chirp, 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 chirp. Всичко това изчезна. Chirp, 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 means that I love you. Шуби дуби значи, че аз те обичам. Oh, yeah. Здравейте, деца. Здравейте, човек. Ох, лъчиче, сладките те! Чичо идва от гората, там вече няма мечки. Петьо! Да! С какво си играеш, моето уче? С мече! Ау! Дигни чичо мечето малко по-нагоре. Така ли? Не, не го слагай пред тебе, Петьо. Тото чичо е изнервен, може да направи някоя беля. Дигни чичо мечето горе. Ето! Дигай, казах, ах ти къси ръчички имаш. Нищо, чичо, стой така. Гоша, вземи мечето там. Дай тази деца е легнало до пет. Това ли? Да, същото. Айди, Гошко, казах, дай го малко настрани. Като Петю? Да. Вот дясно, чичо. О, вот дясно, около да. Чичо сега ще оцели кой? Гошко! Айде, деца, кой ще вземе мечето сега? Лъчичо, защо Петю нема два гоша? Гоша се отсъкрил като идиот. А, защото обичат сладолет. Чичо ще им донесе сладолет. Кой ще вземе мечето? Кой не е учил за днеска? Я да питам аз. Ти, Марийке. Да. Колко е 3-3? Не знам. Ох, не знаеш. Добре. 7 по 8. 56. Няма значение.
Вие сте на територията на предаването Среднощен експрес, едно специално негово издание, точно в деня, в който отбелязваме 100 години от рождението на незабравимата Юлия Огнянова, един от рицарите на свободното творчество, изобщо на свободата в изкуството. И тъй като една подобна среща, била тя дискусия, разговор или беседа за Юлия, не може и не трябва да започва по банален, по шаблонен начин, именно затова решихме да поставим началото и с този кратък колаж, който чухте, като едно шеговито намигване, леко иронично, поклонски, с тези няколко скеча, изпълнени от двама от най-талантливите нейни възпитаници, Майя Новоселска и Кръстю Лафазанов. Майя е тук при нас в студиото, заедно с режисьора Катя Петрова и преподавателя в НАТФИС Велимир Велев, на които сега казвам здравейте и добре дошли в предаването ни. Здравей, Данчо. Здравейте и на слушателите. А в същото време на телефонната ни линия е Кръстю Лафазанов, който за съжаление е извън София, поради което не може да бъде тук. Затова ми се иска да започнем с него. Господин Лафазанов, здравейте, надявам се, че се чуваме. Здравейте, чуваме се много добре. Здравейте. Аз съм, все едно, че съм там при вас. Здрасти, Ти се прави като холограма. Ще ви помоля да разкажете в началото, като какъв човек сте запомнили вашия учител Юлия Огнянова и кои са онези азбучни истини за актьорската природа, за театъра като мисия и призвание, които сте усвоили под нейно ръководство и във Витис, а и по-късно при работата ви с нея? Ами, това е един човек, който се раздаваше. Раздаваше се на всички и най-вече на учениците си. С такава голяма любов. И всички връщат любов и връщаха любов, защото всичко, всяка среща с нея беше не само празник, това беше и много важно събитие. Може би после го откривахме, когато вече, нали, се отиде и като че ли това, което тя ни закърми, тя ни даде, ни изпълва още сърцата ни. Това е един човек, който наистина се раздаваше изцяло. Обича хората, обича професията, предава тази любов към учениците си. Това беше едно незабравимо изживяване. Всички нейни представления, колкото и да бяха различни, в тях най-важното е, че има любов. Наистина силна любов, чувство за хумор, невероятна енергия и много труд. Изключително много труд в работата. Тя дори нямаше представа за времето, което работи. Отиваме, заставаме на сцената в 9 часа сутринта, тя слага едно шише чай и започва на работа. И когато излиза помощник режисьора да каже, нали, че трябва поне малко почивка, и тя каза, обяд ли? Той ви каза, ама как? То сега е 10:30 вечерта. И тя само каза, ооо, ма наистина ли? Времето нямаше значение. Нито за нея, нито за нас. Най-важното беше, че бяхме заедно, че създаде една такава трупа. Не само режисьори и актьори, ние намазахме покрай режисьорите, защото бяхме приети като актьори за куклен театър. И добре, че режисьорите трябваше да правят с нас такива откъси. Тъй прекарвахме доста време и с Юлия в часовете, не само във Витис, но и от тях. Истинските часове, те всички ще кажат, бяха при нея. Освен, че бяхме като деца, тя ни хранеше, даваше ни всичко и духовна, и такава храна. Просто невероятно, невероятно изживяване беше. Ние сме много щастливи хора, че имахме късмета да се докоснем до такъв светъл човек. Тъй като вие сте един от ненадминатите майстори в изкуството на импровизацията, ми се иска да ви попитам, наскоро аз препрочетох отново писмото, така нареченото завещание на Юлия до нейните ученици, в което тя разказва и за едно от дипломните представления на вашия клас по приказка за скитника от Карел Чапек с режисьори Теди Москов и Лео Капон, в което вие заедно с Майя сте изпълнявали импровизираните колонади, които са предшествали същинското действие в спектакъла,
колонади, които понякога са продължавали два или три пъти по-дълго време от първоначално предвиденото и са привличали студенти от всички останали актьорски класове в ВИТИС, жадни да гледат репетициите ви. Как се раждаха тогава онези ваши импровизирани диалози, които самата Юлия определя като истинско чудо, чудо за гледане и преживяване, т.е. просто нещо, което не искаш да спира? Ще попитам и Майя след малко, но ще помоля вие да кажете, може ли да се обясни с думи този феномен? Ами няма как. Тя ни караше да бъдем такива. Тя ни казваше, че можем да го правим. Всъщност това беше нейно постижение. Тези наши импровизации, тя ни зареждаше с идеите, тя ни учеше по какъв начин да уважаваме, да обичаме партньора повече от себе си. Да знаеш, че когато правиш една импровизация, ти трябва да я правиш и за самия партньор, така че да го поставиш на по-високо ниво и той да ти отговори на тая импровизация. Не е безмислената импровизация. Ти трябва да си много вътре в представлението, в идеята, в темата му, за да можеш да си позволиш да импровизираш. И когато божествената искра падна отгоре върху актьорите, които правят тази импровизация, и публиката се ражда, публиката участва в едно раждане, което другия път над следващото представление ще бъде съвсем различно. Това беше силата и на импровизацията, че се ражда в момента и публиката става свидетел на това, и то повече другия път е съвсем различно. Вие сте споделяли, че е имало едно представление, на което тези ваши импровизации са продължили повече от един час, около час и 15 минути, и са били просто като един върховен тенис матч, в който обаче топката не излиза от корта. Просто постоянно... Да, ние не го осъзнавахме. Ние не знаехме, че играем час и 15 за нас. Това беше все едно, че играем... Ей, Майя ще каже. Да. Все едно, че сме играли 15 минути. И след това те вика, какво направихте? От представление 45 минути стана час и 15 минути и беше наистина прекрасно. Страхотно беше. Беше невероятно изживяване. Наистина, когато слезе тази Божия искра, когато те зареди, когато партньора е до теб и получава се... Няма как да се обясни, то трябва да се види и да се усети, тогава е най-добре. Аз съм го гледал. Ето Велю казва, че го е гледал. Еми аз тогава бях така, мотах се около надпис и се готвих да кандидатствам и случайно попаднах. Една някаква тълпа тръгна някъде горе на четвъртия етаж, 401. И ме завлече и в един момент влизам и гледам просто и си ги спомням. Четиримата юнаци и това и приказка за скитник. Да, и започват и аз просто не знам аз. Въобще до тогава не бях гледал такова нещо, да ти кажа. И ние не бяхме гледали. Ние бяхме само част от тази импровизация. Главните действащи лица бяха режисьорите и Юлия. Да. Ние просто бяхме заредени от тях. Нямаше да се получи, ако те не го бяха направили Лео и Теди. Въобще. Така че да знаете, вие сте виновни, че кандидатство. Двамата за те. Господин Лафазанов, накрая да ви попитам, случва ли се и днес често по време на някаква било то творческа или житейска ситуация да си спомняте за Юлия Огнянова, да се питате как тя би реагирала на едно или друго събитие, какво би казала? Тоест продължава ли този диалог между вас и днес? Много често, но ние сме много по-слаби хора от нея. Тя беше изключително силен човек. Да. Тя можеше да си позволи всичко, защото беше изключително силен човек. И така беше страшно справедлив и не можеше да търпи несправедливост. Ние като че ли малко, живеейки в този свят, тя е живяла, може би, в друг свят, който е израснала е с хора, нали, такива, които, не знам, не на всички е дадено да бъдат такива. И в някакви много тежки моменти човек си казва, как би реагирала Юлия тук? Може би като този човек, като този, аз дали мога по същия начин. Но самия начин, че се мъчим да бъдем като нея, мисля, че поне малко се докосваме и усещаме, че е до нас и още ни вози. И благодарение на вас, на всички, които сте тук, и младите хора днес успяват да се докоснат, макар и индиректно, до тази наистина незабравима жена.
Господин Лафазанов, благодаря ви изключително много за това включване. Ние си запазваме правото да ви поканим тук в студиото, когато сте в София и имате възможност. Разбира се, с най-голямо удоволствие. Много благодаря за поканата. Кацинка, прощавай, Данчо. Само всичко в приказките си е чистата истина. От началото до края и толкова. Кацинка, хубаво представление. Благодаря. На добър час на всичко, което ви предстои. Прегръдка, Кацинка. И аз всичко добро. Ето как заедно казахме, прегръщам ти, прегръдка. Да. Още сме на същата вълна на импровизацията. Благодаря много. Това беше Кръстю Лафазанов, с когото започнахме темата за Юлия Огнянова, която ще продължим сега с нашите гости в студиото. Катя Петрова, един от най-успешните, дори мога да кажа, най-успешният български куклен режисьор за последните вече повече от 3 десетилетия с многобройни награди от европейски и световни фестивали. Майя Новоселска, лично за мен, най-доброто въплъщение на човекът клоун в българския театър. Е, благодаря ти. И Велимир Велев, актьор, режисьор, преподавател в НАТФИС, ръководител на катедра сценично движение. Един от тези, театър, които бяха най-близките хора до Юлия и то буквално до последните дни от живота й. Всъщност, това са хората, които заедно с още няколко творци, също ученици на Юлия, като Теди Москов, Александър Морфов и Нина Димитрова, която ще чуем след малко, създадоха, развиха и усъвършенстваха в различни вариации през последните 30 години една качествено нова естетика, нова школа в българския театър, школа основана на симбиозата между куклени похвати и изразни средства на драматичния театър. Или казвам накратко, това са хората, които в много голяма степен промениха българския театър за тези последни 30 години. Ще ви помоля сега и вие да споделите това, което попитах Кръстю, като какъв човек сте запомнили Юлия и кои са онези нейни съвети, напътствия, прозрения за изкуството, които са се запечатали най-дълбоко в съзнанието ви? С Майя редовно обсъждахме, че е извънземна. Помниш? Да. Да, ние всички казвахме, че тя е извънземна. Особено на репетициите, на процеса ти е на това постоянно. Еми трудно е да се опише. Трудно е. И в смисъл и така, като сме си говорили извън репетиции, извън театър. Да, извън, извънземен. Всички казвам, всички я наричахме извънземен. Да. Майя, спомням се нещо, което... видове също, да. Спомням се нещо, което Теди Москов ми беше казал в един наш неформален разговор. Той каза, титлата професор омалуважава Юлия Огнянова, защото професори много, а Юлия е единствена. И казваше също нещо друго, че не е толкова важно дали ще бъдеш първи в някаква класация, дали ще вземеш една награда или няма да я вземеш, но той казва, аз благодаря на шанса, че бях първи на едно друго място и това е най-важното за мен, че имах честта да бъда част от първия випуск на Юлия Огнянова. Ти също имаше Трехотно. Тази чест. Да. Да. Какво би казала за нея? С Теди, така сме си говорили и Теди каза, ма чакай, ние бяхме 81-ва година, ни прие Юлия. Тя е 23-та. Че тя е била по-млада от мен, Теди казва, когато ни е взела. А ние бяхме деца, Данчо, ние бяхме на по 18, 20, 21 години. И хвърчахме в облаците. И още от първи курс, като започнахме една много здрава работа с Юлия и разбрахме, че това не са облаци и розов сладолет, а че е една много трудна и съществена работа. Подкрепайте ме, хора, защото думите ми не ми идват. И никога няма да забравя, репетициите при Юлия. Никога. Юлия много ни разказваше за този випуск, за този първи випуск. Тя казваше, знаете ли, че Лео и Теди бяха като сиамски близнаци, като скачени съдове. Тя казваше,
те рисуваха и двамата. Единият като започне с лявата ръка, другия с дясната ръка довършва рисунката. И така създаваха и спектаклите. Те и пиесите така си пишеха. Да. И за нея тези неща бяха изключително важни. Тя казваше дружинката, така казваше. Екипа, да. Но екипа, това да сме заедно. Самишленици. Самишленици. Да, да сме от една кръвна група. Ето, Велю каза, че този първи неин випуск го е мотивирал да кандидатства в Витис. Велю, теб с какво всъщност те промени? С какво промени живота ти, срещата с Юлия? Ти си участвал и си работил с нея и като режисьор, бил си сценограф на спектаклите и разбира се като актьор. Абсолютно напък и всичко ми обърна. Въобще няма ни... Да. Беше тоталната промяна. Да. И така. Като цяло, не знам, това при с нея аз лично съм се чувствал в, като сблъсък даже, обаче един... някакъв прекрасна катастрофа такава. Да, да, да. И при това нас беше да кажа, така. Обърнани. Тя, както казваше, с хвастара навън. Да. Добре, ще поговорим за това обръщане от стола само след една песен, когато ще се върнем отново тук в студиото. I
Вие сте на вълните на програма Христо Ботев с предаването Среднощен експрес, посветено на Юлия Огнянова в деня, в който тя щеше да навърши точно 100 години, 22 февруари, рожденият ти ден. Наши гости в студиото са режисьора Катя Петрова, актрисата Майя Новоселска и актьорът, режисьор и преподавател в НАТФИС Велимир Велев. Говорим си за Юлия, преди малко чухме и Кръстила Фазанов. Майя, много ми се иска да продължим тази тема, която с Кръстила Фазанов започнахме, за тези ваши импровизации, тръгнали от дипломното ви представление Приказка за скитника и продължили и в по-късните ви съвместни спектакли с него, а и в телевизионното предаване Улицата. Но така или иначе, импровизации, родени в школата на Юлия Огнянова. Ти имаш ли обяснение как се получаваше така? Много често сме били свидетели как Кръстио ти задава едни спонтанно така родени въпроси, на които ти винаги намираш остроумни отговори. Тоест, как успяваш да предусетиш какво ще ти каже, какво ще ти сервира партньора, за да можеш да му отговориш веднага, без нито секунда замислене, и то да му отговориш така, че да не нарушиш нито неговия образ, нито своя, нито действието, което следва, нито естетическата форма на спектакъла. Колко това е наистина виш пилотаж. Ами колко хубаво го каза, Данчо. Юлия ни учеше на това. Юлия ни учеше. Точно това, което ти каза. Ми, Данчо, ти го каза сега, някакво да кажа. Ти го каза, ние какво... не, наистина, тя ни учеше, разбира се, с денонощна работа. Това исках да питам. Иска ли се някаква по-специална подготовка, за да може един актьор да бъде добър импровизатор? Освен таланта, разбира се. Тоест, да успяваш да събуждаш творческите си импулси непрекъснато. И не само логическото мислене, но тук може би участват всички етажи и на съзнанието, и на подсъзнанието. Да, тя го правеше това, което нарича Юлия много, многовариантното мислене. Да. Значи, там при нея не можеш да повториш два пъти едно и също нещо. Първо, задължително, и в началото тя ти даде 10 варианта и казва, тук почва, ти си довършен, защото кажеш след 10 варианта, аз какво да измисля повече. Обаче тя ти казва, е сега, от тук нататък. Така че, това е, може би, едно от нещата, които стоят в основата, че ти просто постоянно търсиш, нали, варианти на, различни решения, нали, и творчески, и естетически, и смислови, като в крайна сметка запазваш генералния смисъл, нали, т.е. общата, вътре под темите могат да се обогатяват или да се променят. Знаеш ли, извинявай, Вели, това ми се е запечатало, че Юлия казваше, че подсъзнанието, че най-глупавото нещо и най-лудото може да ти се струва най-глупаво и най-лудо, но ако е първо, то е подсъзнателният импулс, който за нея беше най-верен и най-истински. И клишета, штампи и клишета не минаваха въобще, защото, нали, хора? Помниш ли на това? При нея нямаше такова понятие репетиция. Разбираш, просто ти разговор. Видаш въздействие. И него, когато репетирахме на сцена също. Просто там всичко е на 100%, е на 100%, и това е което е в момента. Да. И си спомням преди премиера в НДК на Кафка на процесът, и трябваше боядисът ли да притегнат масичката, с която, нали, играех, и изведнъж смениха с един стол, сложиха там да маркират. И аз минавам покрай масата, тя ме направи на нищо, ама размазаме. Как ти тук, как не съобрази този стол? Викам, това нали е маса? Леле, майко, като как това нали е маса? Каква маса? Не виж, че е стол. И като ме погна, и някъде за някакви 15 минути се навъртяха съвсем различни етюди, смени се сцената, и абсолютно, и след малко донесоха масата, всичко приключи. Обаче нямаше такова понятие, ми аз това си го въобразявам. Сега, нали, тук ще бъде това. Работиш това, което е, и търсиш решение. Всъщност, и казваш интуицията. Точно. Понеже ти говори за подсъзнанието, да. Тя казваше, че е много важно да си слушаш вътрешния глас и интуицията. Тя трябва да те води. Защото той е най-верният, така, сизмограф за нещата. Също за импровизацията тя казваше, че в основата е играта. Това е инстинкта за игра, която я носи и детето, и... Да. Точно. Абсолютно, да. По този повод за интуицията, това, което казва Катя, аз искам да припомня нещо, което Юлия Огнянова беше споделила в едно мое интервю преди години. Тя казваше, че
най-големият грях на професионалното изкуство е, че той създава едни определени норми, едни професионални схеми за правене на добър театър, например, но прави тези норми универсални и задължителни за всички. И по този начин индивидуалностите се нивелират, те се уеднаквяват. Точно. И продукцията става една и съща. Тоест, храним всички с една и съща професионална храна, а искаме после резултата от творчеството да е различен. И по този начин творчеството се превръща в един стереотипизиран акт. И другото, което е, че тези професионални норми, в резултат на тях творческия акт бива почти напълно иззет от властта на интуицията. Тъй като разумът не може да командва интуицията, точно, не може да я заповядва, да. И той просто я игнорира. И затова нейна много важна цел в методиката и в работата и с актьорите е да реабилитира интуицията. Това, което и Катя каза, да. И което, Катя, знам, че и ти с твоите актьори се опитваш да постигнеш, да ги обърнеш от стола, да, както казва Юлия. Да. Тоест да преобърнеш в тях всичко научено, да ги накараш да избягат от стереотипите, от познатите схеми, за да могат всеки път наново да откриват велосипеда. Да, така е. И аз го откривам заедно с тях в много случаи. Да. И тя ни казваше, деца, значи започваше. Влизаме, всички сме седнали вече така. И Юлия пушеше. Много. Е, ние също пушихме, обаче и по време на репетиции. Тогава беше разрешено да се пуши навсякъде, не като сега. И аз помня, че вече към примерно 5-6 час една димна ние... Не се вижда. Не се много вижда. Тежка мъгла, да. Тежка мъгла. И само се чуваше, деца! Ако не е доволна, деца. Ех, много, не, много не, такива дребнички неща. Юлия страхотно обръщаше, само набързо го казвам, че Юлия страхотно обичаше малките детайли. Ето пак и от подсъзнанието. Да, да. Малки... Ами помниш ли, като нещо сме опитвахме там, даже и в Сириус, и в това с тебе, като работихме, Кате, да. И като ви попита, какво направихте, и то не върви. И да. Тъпи глупости, разбираш, и да. Така. И тя викаше, показвай ми. Той не се за показване. Нали? И се чуеш как да си измъкнеш. Дай. И в един момент почваш да ги показваш и тя ги намества. Извънш трак и го завърти. Пипне го и казва това до това. А тук какво ще стане? Извънш стават невероятни неща. Теди я наричаше рентген. Теди и казваше, Юлия, рентген. Идва и се вижда. Сканира всичко. Сканира всичко. И диагнозата веднага. И диагнозата веднага. Да. Ама това е уникален човек. И с две пипвания и той извъщава нещо гениално. Съвсем друго. От пълна глупост. Да. И всъщност има нещо друго много важно, което мисля, че и с Катя, и с Майя сме си говорили в нашия интервюта. Юлия казваше, че ние се раждаме, т.е. детето се ражда като единна личност, като единен човек, при който мислите са едновременно и чувствата му, чувствата са едновременно и мислите му, но след това ние постепенно го дресираме, като започваме да го учим на логическо мислене, на морално поведение, как трябва да се държи в обществото и постепенно разкъсваме тази негова личност и точно това е нещо, което тя се е стремила да постигне с студентите си, да събере отново тези отделни съставни части, да ги оттърси от всичко чуждо и стереотипно, за да събуди отново тази първична, уникална личност, с която човек се ражда. Точно така е, страхотно. И да. Тя казваше, че понеже ставаше дума за спектакли, когато има стереотипно мислене, тогава казваше, тя има производство. Това не е спектакъл. Конфекция. Това е конфекция. Това е производство. Да. Докато истинският спектакъл, той диша по друг начин. Той присъства по друг начин. Той е от твоята душа просто. Да. Като цяло, ето говореше ти преди малко за професионалната храна, с която се хранят всички, значи при нея ставаше много тежко. Значи тя не ти дава за какво ти да се захванеш, където си сигурен, ти го дърпа. Просто изпод краката, да изпод ръцете, да. И докато тотално не изпаднеш в само допадане и не знаеш къде си. И тогава казвай, сега почва изкуството и почваш да навигираш и да търсиш решения, да намираш и така. Но наистина те... Учител в голямата... Учител обаче
Не знам как не, да го кажа. Да, тя е наистина е била дреб... учител в изконния смисъл на тази дума. Да, не преподавател. Точно. Не... Да, да, да. И тя даже казваше на един път на мен и ми каза, Катя, аз съм повече учител, повече съчувствам. Мисля, че това ми е силата. Да, това преподавател. Дойде ми не йода. Толкова в създаването, да. Не толкова в създаването на спектакли, колкото това да уча. Да. Да. Добре, сега ще чуем още една песен. Другите. Преди това само искам да кажа, понеже преди малко стана дума за спектакъл «Процесът по Кафка», в който Велю играеше главната роля на Йозеф К. В надпис предстои така цяла една кампания, посветена на Юлия Огнянова, и в рамките на няколко дни ще бъдат показани няколко документални филма, посветени на нея. Един от тези филми, ви препоръчвам горещо, той се нарича «Юлия и клоуните», и в него има документални кадри от това представление «Процесът», което наистина си струва да видите. Мисля, че в сайта на надписа и в други сайтове ще можете да видите програмата и точните дни и часове, в които ще се прожектират тези филми. Сега продължаваме с песен, след което се връщаме отново с разговора в студиото. И 2 февруари, денят, в който отбелязваме 100 години от рождението на Юлия Огнянова. Говорим си тук с трима нейни ученици, трима от най-талантливите възпитаници, Катя Петрова, Майя Новоселска и Велимир Велев. Майя искаше да разкаже нещо за прословутите събирания в дома на Юлия в парка Заимов, близо до театър София. Както и Кръстьо Фазано спомена, много често и часовете ви във Вите са по-късно и репетициите ви неусетно са се пренасяли именно там и сте оставали до късно през нощта, за да ви разказва тя за театъра, за изкуство. Картината ми е погледа в момента. Едни рогоски, Юлия имаше на пода рогоски. Всички сядахме, защото бяха по 20 човека и повече. По 20-25. И външни хора идваха да също, да, освен нас. Всички насядвахме като птици по шкафове долу на рогоските. Пък имаше ни малки дървени стучи. Тън-тън-тън-тън. И Юлия винаги се беше приготвила. Тя правеше едно специално пиле, което е морска сол. Сега вече всички знаят. Или по-японски, доколкото... Ама тогава никой не ги знаеше тези неща. Пиле върху морска сол в тава. Две пилета ли колко? По три. Извинявайте, че... Така. За да има за всички. За да има за всички. Хляб в фурната винаги беше топъл с коричка. Винце. И се посрещаше. Всичко се слагаше. Деца. И започваше... Един разговор за изкуство, за изобразително, за музика, за това, което и хапвайки, и, ма то беше едно, как да ви кажа? Смесваше едното с другото. Елементаризирам го, но беше прекрасно, като майка. Тя беше наша майка. Да, и тя сега не е майка. Така наричаше и студентите си деца или деца, както деца. Каза Майя. Едно толкова топло и обично обращение. Да. Тия часове си откарвахме до полунощ. Да. Редовно. И минаваше полунощ, разбира се. И така, знаеш ли къде, че вече заспива, обаче тя продължава. Ние заспивахме, обаче Юлия продължава. А като говориш за пилето, тя като Пикасо имаше периоди, правеше боб. Един период, и да. Боб, значи тя на периоди, като Пикасо. Розов син период, тя. Значи бобения период, Българне. Да, да, да. Имаше баници по едно време, правеше. А и Вер страхотен, бяло сладко правеше. Да, но периода с пилетата, всъщност, наистина и на мен ми е бил най-вкусен. Сякаш и боба. А защо тя обичаше толкова много природата на клоуна и казваше, че талантът да си клоун е най-трудното нещо? Всъщност тя направи, може би, най-силните спектакли клоунади в българския театър, като Дремиградски смешила, Бивалици, небивалици, Брехтияда, Процесът по Кафка, за който спомнахме, в който всъщност се оказа, че и Майя също е играла главната роля заедно с Велю. Но тази нейна любов към клоуна, как вие си я обясняли? Мине, аз бих казала само няколко неща. Това, че той никога не сочи с пръст, той винаги е добронамерен. Дори когато го крещят, той пак се усмихва и търси някакъв друг, друга реакция. Неговото благородство
е пословично в този случай. И всичко е чрез смеха. Благодаря ти, като ти ме подсети. А всъщност, тя много харесваше клоуна, защото всъщност именно клоуна е олицетворение на индиректния подход в поднасянето на големи истини. Нали? Да. Чрез омалуважаване, това беше също един естетически принцип. Просто когато не е буквално и директно, именно индиректно. Когато е чрез припикаване на нещата. Тоест просто така. Освен това, наистина тая чистота клонска, която и това, че той на пръв поглед абсолютно логиката му е наопаки на житейската логика и изглежда страшно глупавичък, наивен и чист, едновременно с това, чрез тая глупавина, да не я наричам глупост, всъщност, докато той се опитва да разбере, изведнъж просто ние, докато стоим и гледаме, започва да ни се отваря черепната кутия, защото нещо, което сме свикнали с него, в един момент започва да разбираш абсурда. За това, че как просто той не го разбира и непрекъснато го обръща наобратно. Така че много харесваше тя. Като цяло беше за плебейския театър, нали, прочиташе, че всъщност плебейския това е театърът, който тръгва от народа, всъщност. Народа, именно. Това беше от нормалния човек. И тя казваше, че клоуните са възрастните деца на човечеството. Да. И казваше, че който е виждал как филм на Чарли Чаплин едновременно размива дете, а баща му до него плаче, може да разбере истинската сила на клоунадата. Да. Фелини, между другото, Федерико Фелини казва, клоунът е аристократът. В Майя, изкуството Юлия същото. Ти участваше в едно представление Бивалици, небивалици в театър Ластрада, понеже преди малко Велю като каза, че клоунът говори на пръв поглед глупаво. Там беше много интересно решено представлението в стилистиката на прословутите глупаци на Донио Донев. Даже те съвместно го работиха тогава този спектакъл. Да, той беше сценограф. Аз бих искала да кажа, бургаското представление на Юлия, бивалици на бивалици. Да, тя първо го направи в Бургас. Това беше... Аз не знам, в Ластрада бивалици не бивалици ли беше също? О, да. Нали? Да. Но бургаското представление беше... В Бургас още 80-те години, всъщност, тя го... 80-те коя година? И втора ли, може би? И втора, и трета някъде. И трета някъде там. Аз гледах в Сълза и смях, когато го стук. Как футболен матч беше. Тоест... Там особено тази клоунада за вратата, която просто... Празник. Да. Толкова жизнено, толкова кислородно, толкова ярко всичко. Толкова се смяхме тогава. Да? С всички. С Юлия, с всички. С всеки човек може да намери. Това ми е... То не е само с да намери. С всеки човек. Тя, до който се докоснеш. До който се докоснеш. Да. Но тя имаше и много друго качество. Тя се поставяше на мястото на човека, с който общува, и се опитваше да извади неговата индивидуалност. В смисъл, да, това, което е той. Да. Да. Точно като. Да. Да. Добре, а Теди Москов беше казал за нея, че никога не е могъл да я разбере до край. Вие до каква степен успяхте да вникнете в нейния свят, да я усетите като дух, като душевност, онова, което я води, онова, което я изгражда като характер, като личност? Хубав въпрос. Аз лично и до сега се опитвам да си отговоря на много въпроси, на които нямам отговор. Защото Юлия... И когато се сблъскам в работата си с определени неща, тогава някак си откривам какъв е този отговор, за който търся аз. Да. С този въпрос в момента открих нещо. Страхотен въпрос. Открих нещо, да. И то благодарение на Катето. Да, и аз се питах, когато бяхме заедно с Катето, с студенти. Ние работихме заедно. Да, и така и в класа. И аз също много отговори търсих и като Теди, и колкото повече се питах, просто непрекъснато се сблъсках с неща, които така и по някакъв начин се противях.
Но сега си дадох сметка, благодарение на това въпрос, че от един момент нататък съм спрял да се питам и съм тръгнал съвсем интуитивно просто да я възприемам без никакъв разум. Имам чувство, че нещо в мене се беше успокоило и по някакъв начин не разбирах. Аз не мога да обясня точно, ама да, почнеш ли да мислиш, не можеш да я разбереш. Обаче спреш ли да мислиш, изведнъж ти става ясно. Защото тя всъщност се е минала през страшно много неща в живота си. Знаем, имала е смъртна присъда, участва в една борба, в една съпротива, след което въпреки всичко това отказва да се ползва от каквито и да било привилегии. Дори така е казвала, че привилегиите променят хората, затова не трябва да има привилегии. Затова и режимът бившия ни е прощавал. Изпада в немилост и тогава. Да. Но и тя самата казва за себе си, че водеща през целия живот за нея е била интуицията. И много повече се е слушала в интуицията, отколкото в разума си. Тя гледаше много научно-популярни, т.е. филми за животни. На нея и бяха изключително интересни тези филми за растения, за животни. Да, за природата. И тя си правеше някакви връзки. Имаше изключителна интуиция и мъдрост. Просто наистина извънзем. И правеше връзки, да, които... Между човека, животното... хора, тя елементарно много, да, много ама... Интересувала от невидимите връзки между нещата. Да. Това е също един от нейните художествени похвати, несъответствието. Тоест, тия връзки бяха точно така на несъответствие просто и от тях създава единство. Значи просто едни неща, които абсолютно не могат да... Едно не се припокриват, сякаш нямат допирни точки и тя правеше уникални връзки между нещата. Именно по този начин и създаваше някакво единство, което от невъзможни неща. Когато се случваше нещо велико, става много абсурдно и смешно. Но изключителна култура, Юлия, просто. И накрая... Какво? Тя е нашия ангел. Ангел. Който ни пази и ни помага сега. Да. Накрая ми се иска да ви попитам, колко висок и безкомпромисен критерий е това да си ученик на Юлия Огнянова? Пак много хубав въпрос. Ти тук... Ох. Ох, тук е мълчание. Ох, мълчанието ме стана, да. Аз не съм чула една дума на Юлия лоша или каквато и да е като за друг човек. Една дума. Да, тя никога не е заклеймявала, никога не е съдила другите. Очевидно при нея става дума за някаква друга философия, друг тип светоусещане. Да. Защото тя казва, не можеш да поправиш хората, ако ги обвиняваш. Можеш да ги поправиш само, ако ги обичаш, такива каквито са. Да. За критериите, може би, ти имаш предвид и нас. Абе, просто Сашо, аз го споменах, каза, тя ни повреди. Защото, вика, не мога да живея спокойно и нормално. Сашо Морфов. Да. Защото просто не може наистина да така по-еснавски да потъне в доволство и да приключи. И аз съм убеден, че всички от нас просто имат този проблем. Някак нещо не ти дава мира. Сега нямаме нейната сила, обаче въпреки това тя по някакъв начин ни е влязла в клетките някъде, в кръвните тълцари, къде е някакво ДНК. Там и това със сигурност просто не ни дава спокойствие. Аз го усещам и има моменти, в които хем просто стигам до отчаяние, хем искам да се откажа от всичко и нещо в мене просто пак се дига и усещам, че сякаш това е Юлия. Да. И това майва със всеки от нас. Със всеки един от нас. Аз ви благодаря. Тя казваше, Данчо, прощавай, тя казваше въпрос да устискаш. Въпросът е да устискаш. Данчо, само и да кажа. И любовта. Да. Че има още много ученици, студенти, прекрасни, наистина. А сега не знам дали всички ще мога да ги изброя, ама и Гергана Тодева, Иван Пантелеев, и Мони Шварц, много са учениците. Да, след малко ще чуем Нина Димитрова. Ние сме
една малка част от нейните ученици. Аз ви благодаря искрено за този разговор. Накрая искам да кажа, че много верчето. Предаването Арт Ефир след няколко часа темата за Юлия Огнянова ще бъде основна, така че нашите колеги всъщност ще продължат разговор за Юлия. Благодаря изключително много на Катя, Майя и Велю, които бяха при нас в предаването Среднощен експрес, посветено на Юлия Огнянова. Благодарим ти. Благодарим ти. Благодарим ти. Благодарим ти. Наистина, че ни покани. It is the evening of the day. I sit and watch the children play. Smiling faces I can see, but not for me. I sit and watch as tears go by. My riches can't buy everything. I want to hear the children sing. All I hear is the sound of rain falling on the ground. I sit and watch as tears go by. Слушатели, вие сте на вълните на програма Христо Ботев с предаването Среднощен експрес, посветено на 100 годишнината на голямата Юлия Огнянова. В следващите минути ви предлагаме да чуете още един от нейните ученици, актрисата и режисьор Нина Димитрова, след което ще ви предложим отказ от едно интервю, запазено в Златния фонд на Българското национално радио с гласа на самата Юлия Огнянова. А веднага след това и фрагмент от един от емблематичните й спектакли «Забравени от небето» по документалните монолози на Екатерина Томова, моноспектакъл от 2000-та година в изпълнение на актрисата Златина Тодева. За Юлия може да се говори с часове, дни, с месеци. Аз най-кратко така за себе си съм нарекла Юлия с две думи. За мен тя е светицата на българския театър и освен това и бомбаджийката на българския театър. На времето, когато за първ път казах, вие сте бомбаджийка, тя много се смя, но наистина е така. Тя заложи бомба българския театър в 80-те години, която избухна в 90-те. И така да се каже, гърмежите продължават и до днес чрез нейните ученици. Мисля, че това, което Юлия най-важното, то не е най-важно, всичко е важно. Юлия ме научи какво е свободата. Свободата да следваш своята творческа природа, да не си суетен в творчеството си, да гледаш света през очите на клоуна, нещо, което е особена привилегия, смятам. Тя беше нейна и тя го предаде и на нас. Така че нейната святост и нейното бомбаджийство са нещата, които
мисля, че направиха така, че в българския театър да се появят много интересни, много разнообразни творци с различни творчески почерци. И именно това беше благодарение на нейната методология. Както тя казваше, аз детронирам режисьора и връщам свободата на артист. И тя де-факто залагаше според мен на това. Да научи режисьорите да импровизират и артистите да импровизират и да се търсят до безкрай многото варианти, както тя казваше, на една творческа задача. Тя много харесваше въпросния плебейски театър, мъдростта на обикновения, на мъдрия народ. Онази нецензурирана, даже гърмяща като шампанско жизнерадост и мъдрост, която носи народно смеховата култура. Клоуна е част от тази въпросна култура и нейното откритие, което тя предаде и на нас, е нещо изключително ценно в българския театър. Тя като родоначалник на театралната колонада у нас остави изключителна диря със собствените си спектакли и разбира се с това, което тези след нея, нали, се опитваме да развиваме всеки по-своему. Но ти ме попита кое е най-ценното. Освен това за режисьорите, импровизатори, за това особено партньорство, важно нещо е това, което тя казваше. Природата е най-великият художник. Да подключиш творческата природа, цялата и методология, така в зърното си, в основата си се подчиняваше на това, да извади индивидуалността на човек, да подключи неговата творческа природа, за да може всеки да нарисува собствената си картина, а не да копира някакви модели, да борави с клишета, а да намира онова, което изразява неговото мислене, неговата творческа природа. Това мисля, че е много важно за Юлия да се каже, за нейната методология. Твоята рожба Театър Кредо е основан на принципа на бедната естетика и абсолютния минимализъм. Може ли да се каже, че трите думички, които стоят в основата на твоето лично кредо и на театъра, който правиш, свобода, въображение, преданост, също в много голяма степен са инспирирани от, така, от срещата ти с Юлия Огнянова и от това, че беше нейен ученик? Ами, аз смятам, че тази среща принципно е съдбовна. И де-факто печата, който остави в моето мислене тази жена, той няма как да не се предаде в това, което прави. Аз си спомням, когато правихме Шинел, тя идваше от време на време на репетиции и винаги разказвам тази случка, когато бяхме зациклили и без да искаме от зацикленето, изпадайки в истерия, родихме онова, което днес е финала на Шинел. Тази колонада завън и вътре. И понеже си давахме сметка, че то няма как да влезе вътре в структурата на спектакъла, си спомням, че и го показвахме и казахме, това никъде не може да влезе. И тя тогава каза едни думи, които винаги до ден днешен ги имам предвид. Тя каза, оставете го. Оставете го като епилог. Вие сте събрали спектакъла в шепа. Дори не знаехме, че сме го направили. Тя въобще умееше да обяснява простичко и се занимаваше с явленията. Това е много важно. Затова и нейните спектакли бяха с огромен, огромен вътрешен мащаб. Ма за това дълката, аз съм избягала и цял живот. Ние признавам аз да правя изявление. Не мога хората да правят изявление за това, което правят. Аз това го чувствам като една самореклама. Как да ви го обясня? Все едно, че сега, за какво ще обяснявам? Ако нещо съм свършила, те ще дойдат да го видят. А има някъде, просто мен ми се струва, че аз съм родена за анонимно творчество. Това е отговора, който не помня преди колко години, може би когато в Италия отивах и си казах, ето сега те няма да държат за авторството, нали, аз ще им направя постановката, а пък те на който искат да си я припишат. Обаче не се получи така и там. Мен това ме освобождава. Когато работя, всичко, което е свързано с това, че те вкарват в някакъв състезателен канал с другите, в съдници да проверяват. Аз нямам никакви амбиции, никога не съм. Нямам го. Това вероятно е от гена.
нямам да ме блазни, няма нещо, което да искам да постигна. Не се нуждая за творчеството си от признание. Мен ми работата, работиш. И това ми е наградата. И когато бяхме в Бургас, ние даже не се интересувахме от рецензии положителни или отрицателни, защото тогава бяха твърде страха от нас голям. И аз им, те кажат, излязла да рецензия, казвам, добре, добре, но нито сме я слагали. Това зависеше до известна степен от мене, да се чете, че да се обсъжда или да се мрази някой. Нали? И като дойде пък тази омраза, още повече между хората, аз имам поради развинтеното въображение, което го развива професията ми, го доразвинтва професията ми, просто че излизат змии и гущери от устата на хората, които се мразят. И почвам да имам един страх от думите. Не им вярваш. Думите са помогнали границата между лъжата и истината да изчезне. И става така, че благодарение на тях лъжата минава за истина. Това е нещо, което те свива, което вече ти създава някаква, как да ви кажа, не страх от думите, но ти се пазиш от думите, едно недоверие от думите. И според мен никой не го бръсни езика за слива. Ей го и по телевизията. Вече нашата мелодика на нашия език, ритмиката е отишла по дяволите. Вече се слагат ударения на предлозите, слагат се по две ударения на една дума, по две логически ударения на една дума. Това е пълно и се роботизира езика, оттам ти се плаши, че се роботизира и душата. И просто това те свива, свива. Съдник не искаш да бъдеш, значи не искаш лошото да говориш. И остава единственото, като видиш нещо хубаво. И тогава ми се отваря. Единствено тогава думите ми са сладки, моите така. И не се страхувам публично да ги кажа. Ами като гледах съвсем скоро пред премиерното на опит за Литейния военния театър на Коко Азарян, толкова ми хареса и целият градус, който навивката на цялата трупа с това усещане на Радичков, че аз като почнах от него да му казвам, не си тръгнах веднага, който заставаше около мене с такова удоволствие да кажеш кое е хубаво, кое е прелеста за актьора, за режисурата, и с това се изчерпва. И се той човек сякаш се затваря, аз там все по-саможива. И как да го обясня това нещо? Притеснявам се, когато маканят си с камени. Не знам как да, не да се оправдая, да се извиня, но просто за мене толкова е станало обкръжението, не знам как да кажа, че си мисля, че единственият оазис и за мислите, и за думите, и за душата, и за доброто си остава изкуството, което също е застрашено и което също е заразено. Но поне ти, което правиш, или хората, които правят, които няма, той е бацил, не е заразил творчеството им, единственото, което като аз вече веднъж казах, като резервати ще остане, може би в изкуството ще остане като резервати за нещо духовно, за нещо човешко, за нещо обикновено, за човеколюбие, за обич, за доброта, естествени чувства, които станаха дефицитни. Не знам да кажа, може би това е болезнено, наистина така. Но аз думите няма ги смятам за мои врагове, аз и към моите думи. А това като самореклама, уверявам ви да обясняваш. А вижте, тия абсурди ние не ги забелязваме. Ние правим избори, а това е целият свят, не само в България. И ние смятаме за редно човека сам да се хвали, човека сам да изтъква предимствата си, нали? И даже като видим, че го прави умело, даже някой си казва, ето ще гласувам, той много хубаво се хвали, много хубаво говори за себе си. И ще дам гласа си за него. Мене това ма потиска. Аз като видя, като пусна и се отклонявам, някога една хубава постановка на чуж човек може цяла седмица да ме държи. Когато на времето Леон Даниел направи, след като аз бях правила Брехтиадата, направи Понтила и неговия слуга Мати, такава прелестна постановка, аз се бях обърнала на подвижен агитпункт. Когато срещна место, добър ден, му казвам, гледай ли постановката? Гледай ли Понтила на Леон? Иди да я видиш, гледай. И аз бях в една еуфория цяла седмица. Толкова тогава ми съживееше, никакви мрачни мисли. Малко ми трябва, но и аз съм го казала и на студентите. Собствената работа никога не може това да ти даде. Защото колкото и да е даже успешна, да кажем, нали, обективно, ти виждаш какво ти живее с чувството, когато е свършиш, какво не си успял да свършиш. Нали? А когато гледаш чужда работа, която е много хубава, ти не виждаш, ти се радваш.
То само тогава радостта може да бъде пълна от изкуството, на което си посветил живота си. Кажи ми, бе Боже, кажи ми, бе, те ли ще му оставиш да си торна сляпа от този свят, без да съм узнала за анмадият мамочи? Ама тъй, мамочи, ама тъй, мамочи, че ми иде да се пукна. И я съм питала на времето поп Ной, пак той ми дума, че не вярваш ли в Бога, матажинко, та тей работи ма питаш. И съм питала и жените, пак те ми викат, побъркала си са, тажинко. Божичко, сигинка сме само пламинката с тебе. Речи ми сега, ти майка имаш ли си? Тието знам, че си имаш. Речи ми сега, земята и небесо, а, ти ли ги стори? Щото та земята може да побере само телата човешки, ама душите, душите не може. Ти за той си сторил небесо. Място за всички души да има, никоя душа да не се загуби отпреди близо 2000 години. О, майци, може ли някой по-хубаво да го измисли? Чудна работа е тая, по-чудно от нея няма на светлост. Господко, ама много ма тегли нагоре. Че що ли ги е страх людя си от смъртва, а? Че то си е плат. Плат за голямото небо. Голям плат ще да е, ама нах къде ли води. И я се не плаша от смъртва. Кое, че то друг ще се роди на мое място. Аз га, с Богу, моя земю, до сга по тебе ходих, от сга нататък на тебе ще светям, пътищата ти ще огрявам, че на тези земните много име тъмнилката. Ти, моя сенко, да здишай туванка на гробито, повика ли та някой, та му се обадиш. И сърцето си оставам туванка, взьомам си само учинките, душота ми оката да е. Взьомам си и името, да има с кво да нарекат звяздата ми. Аз га, нушинки, да посеем, па утре в утренон ще слезем на реката, ще се укопим и ще си прибира да плитките стегнато с бяла корпица, че да не ми пречат, ага излитам нагоре. Па като се върнем от реката, ще се покачим на своя камъчек и ще си вдигна ръките нагоре, ще се фатам за небето и ще излитам при звяздата си. Ще ви погледам всичките от небесо и чак тогива ще торна с звяздата си, до дено го изходят селуно. Узнай ли го, пак тук ще се върна. Ей, Сува, на скакалото ще светна. Ева те, за безкрайното небо да ви разкажам, да ви не мъчи незнайното.
едно дете. Може би тихо спи някъде в мен един копнеж. И може би днес, както преди, пак съм дете. Уважаеми слушатели, и в края на днешното издание на предаването Среднощен експрес ви предлагаме да чуете новото издание на кинорубриката Близък план, подготвено от младата актриса Мартина Пенева. Здравейте, скъпи слушатели на Среднощен експрес. Аз съм Мартина Пенева, а вие слушате кинорубриката Близък план. Днес ще си поговорим за филми, които са с много номинации за Оскар, спечели току-що награди, БАФТА и с доста силно женско присъствие, така да кажем. Ще започнем с моя любим филм от тази селекция. Казва се Тар. Режисьор и сценарист е Тод Филд. Неговите предишни филми са Малки деца от 2006 година, В леглото от 2001 година. Актьори са... Няма епитет, който да може да побере това актьорище, което сега ще назова. И това е Кейт Бланшет, Наоми Мерлан, Нина Рос, Марк Стронг и Софи Кауер. И аз специално я споменавам, защото тя е челистка и в живота, и в филма. Тоест искам да кажа, че тя не е актриса. И Кейт Бланшет в едно от интервютата си споменава, че тя много добре и партнира. 6 номинации за Оскар. Най-добра актриса в главна женска роля, най-добър режисьор, най-добър оригинален сценарий, монтаж, операторско майсторство. Въобще доста номинирани награждаван филм. Вчера Кейт Бланшет спечели за най-добра женска роля награда в БАФТА. Самият Тод Филд 10 години пише този сценарий и през цялото време си е представил Кейт Бланшет. Тя самата го прочита 6 месеца преди да започнат снимки и казва да. Ами Кейт, много ясно, че ще кажеш да при положение, че човека 10 години е писал за тебе. Самата тя казва за подготовката и че естествено е слушала много класическа музика. Слушала е Сюзан Зонтак как говори, гледала е много композитори как дирижират. Даже се е срещал с диригенти, които да й показват позиции, стойки, нали, как с едната ръка даваш темпото, пък с другата там
каквото движение, аз не разбирам толкова. Мислила да прави цяла хореография, но в един момент се отказала и се оставила на усещането на музиката да си намери собствен почерк, така да го наречем. Филмът започва с един много дълъг кадър, сниман на one-shot, как Лидия Тар се подготвя преди да влезе в залата за интервю за самата нея. Прави си своята преподготовка, няма да ви разкривам как. Тоест влизаме в интимното пространство на самата диригентка. Не съм сигурна диригентка, диригент, как да го наричам, както и да е. После самата тя влиза в залата, сяда и започва едно много дълго интервю. На нея предстои да имат концерт Петата симфония на Малер. Тя да е диригент за новата ѝ книга, оттам тръгва, започва да обяснява какво е да си диригент, за времето и усещаш как самата Кейт Бланшет владее времето, пространството. Тя започва да владее целия филм. Тя просто го обема с цялото си същество и започва лека по лека във времето да ни разкрива различните черти и видове характер и черти на самата Лидия Тар. Там не се говори само за музиката, не само за Ленард Бърнштайн, който е учител, но и за какво е жената в обществото, и като цяло какво да си жена диригент, за социалните норми, но въпреки това хем си изказва позиция, хем усещаш във филма, че не е главното само това. Втората сцена е един мастер-клас, как пак говори за композитори, различната вид музика, нали, по-новите, по-старите композитори. Едно момче казва, аз никога няма да дирижирам Бах, защото, нали, имал проблем, бил насилник на жени или там какъвто му беше проблема. И просто Лидия Тар в лицето на Кейт Бланшет просто с един замах го съсипва, защото просто музиката е много по-важна. После пък към края на филма се повтаря същата тази сцена, просто манипулирана по друг начин и вече се виждаме самата Лидия Тар по друг начин. Филмът има и привкус на трилър. Той самия филм се движи много бавно, като една була, студено, хлъзгаво. През цялото време ти е напрежение. Виждаш как самата Лидия Тар е... Тя е самата главен диригент в Берлинската филхармония, как тя е много високо в обществото, егото ѝ се разпрострира навсякъде, манипулира и прави всичко възможно да се случи на нейното, маха възрастните мъже от позициите в Берлинската филхармония, за да сложи нови жени. В смисъл, властта е в нейно лице и тя се разпростира навсякъде и постепенно започваме да виждаме и нейните много по-тъмни черти, тези тъмни кътчета и постепенно нашия герой се превръща в антигерой и просто виждаме един крах на една кариера и само за финала вмятам, че просто толкова достойно тя прави своето завръщане като диригент, че просто колкото и да ти е антипатична и колкото и да знаеш, че точно така трябва да се случи, ти въпреки това я емпатираш, защото тя продължава. Защото за нея музиката е важна, за нея това е най-важното нещо и... 158 минути е филма, а аз исках да продължа да го гледам и наистина изключителен филм. Просто ви пожелавам да го гледате и да му се наситите. Продължаваме с филмът Всичко, навсякъде, наведнъж. Режисьори и сценаристи са дулото Даниелс, Даниел Клан и Даниел Шайнард. Предишният филм е Swiss Army Man с Даниел Радклиф и Пол Дано. И с доста музикални клипове са правили. Това им личи и въобще в стила на снимане. Актьорите са Мишел Йо, Стефани Су, Кейхо Куан, Джеймс Хонг и Джейми Ли Къртис. Мишел Йо участва в мемуарите на една гейша, Тигър и Дракон, Crazy Rich Asians и като цяло тя е известна с това, че тя сама си прави каскадите. Нека поговорим и за Кейхо Куан. Кейхо Куан е малкото момче в Индиана Джонс и играе също в The Goonies. И от доста ранна възраст му тръгва кариерата, но след това има доста дълга пауза, в която е ходил на кастинги и не са го избирали. В крайна сметка се отказва от професията, записва филмово училище, започва да работи зад кадър. И чак през 2018 година, когато гледа Crazy Rich Asians с Мишел Йо, се е вдъхновил. Е звъннал на агента си и е казал, искам отново да пробвам. Така и две седмици по-късно е получил предложение да се яви на кастинга за Everything Everywhere All at Once. И това е неговото голямо завръщане, защото освен че участва в филма, прави
много хубава роля и получава номинация за най-добър актьор в поддържаща роля, което е страхотно. Представям си просто, може би, как се чувства този човек. Но освен най-добър актьор в поддържаща роля, също има най-добър режисьор, най-добър оригинален сценарий, най-добър филм, най-добра актриса и най-най-най. Всичко най-най. Оригинално в сценария главната роля е написана за мъж и е трябвало да се играе от Джеки Чан. Филмът започва едно азиатско семейство, което е в Америка, има обществена пералня, има проблем с таксите и отиват да се разправят с жената от офиса за таксите. И тръгват нещо привидно елементарно, още обаче от началото усещаш, че ритъма ще е бърз на филма с лек хумор и изведнъж в офисите вече започва всичко да се разпада и да започва да се създава една нова вселена, просто влизаш от филма в филма и постепенно започва да те ушашква целия филм с бойните сцени, изведнъж с това, че ти можеш да живееш в друга вселена и да се развиеш по коренно различен начин от начина, по който си се развил сега и как всяко едно решение води до други последици. И просто подсъзнанието ти започва да избухва, да киха всевъзможни неща и колкото и странни неща да виждаш в кадъра, изведнъж просто са ти толкова близки, защото знаеш подсъзнанието ти на какво е способно. Нали, най-малкото, за да си активираш потенциала, примерно на бойните изкуства, ти трябва да кажеш определени неща от сорта на искрено трябва да кажеш обичам те на тази, която след малко ще ти размаже главата. И обаче, нали, от цялата тази многотия, всъщност за мен филмът е много прост. Защото през цялото това време има една пронизваща стрела. Главното действие е, че най-важното е семейството. Най-важно е любовта и заедността, което в днешно време точно през тия тиктоци, бляскавости, всякакви са, че можеш да си всеки и всичко, нямаш митология, на която да се позовеш, а ти си създаваш собствената митология и ти можеш да бъдеш шармантен колкото си искаш. И в края на деня знаеш, че най-важното е близките ти хора, най-важно е любовта и филмът през цялото време те разхожда наляво и дясно и те връща точно в центъра. В кръгчето, както е, нали, The Bagel, франзелата с кръгче по средата. Играта на актьорите е толкова пленителна, толкова истинска. Мишел Йо прави невероятни неща и наистина те разтриса. Просто накрая те връща на земята и си благодарен. Някакси, айде, благодарен не е точната дума, просто че си станал свидетел на толкова силна актьорска игра. Наистина невероятно. Въпреки кадрите с камъните и философията им, с кремвиршите, наистина най-важното си остава любовта. Много ми харесват референциите към филмите, които явно са инспирирали режисьорите, като In the Mood for Love на Wong Kar-wai, Карол, който участва, Кейт Бланшет, и дори Рататуй, но е просто страхотни референции, които не ти пречат. Ето, правя една препратка с филма Януари, българския ни филм Януари, нали, накрая имаше препратка с Сиянието. И то, честно казано, мен адски много ме подразни, защото хем то си е нарочна препратка, референция, директно взаимствено и просто толкова ми беше за мен лично дразнещо и не на място. А тук, в Everything Everywhere All at Once, е направено по най-елегантния начин и с най-големия реверанс към големите, като Wong Kar-wai, така да го кажем. Така че и за този филм 10 от 10 пожелавам ви да го гледате в най-скоро време и да ви е приятно гледането. И преминавам към специалното споменаване, няма да говоря толкова много за филма, Шекспир като лично куче. Просто го споменавам, защото много силно впечатление ми направи като го гледах. Това е тотален призив. Отидете на кино и го гледайте този филм. Режисьор и сценарист е Валери Йорданов, оператор е Борис Савков, актьорите са Владислав Стоименов, Васил Илиев, Елеонора Иванова, Захари Бахаров, Леард Докле, Нено Койнарски, Петър Петров Перо и още много други актьори. Моето споменаване на този филм е, че изключително голямо впечатление ми направи актьорската игра на моите колеги, защото аз всички ги познавам. Особено на Владислав Стоименов, просто човек направи нещо страхотно. Толкова добре играеш. Просто едно огромно браво. Също и браво на Василия, Елеонора, Иванова, на всички актьори. Наистина, Захари Бахаров прави много интересна, различна роля. Силно присъствие. Той, разбира се, е титаничен актьор. Така че ви призовавам да отидете и да го гледате.
А на вас, драги слушатели, ви пожелавам хубава вечер и да гледате много, много кино и да му се наслаждавате. Чао! Уважаеми слушатели, това беше всичко от нас за днешното издание на предаването Среднощен експрес. От мен, Йордан Георгиев, и от името на екипа, с който работихме за вас през последния час и половина, ви пожелаваме лека нощ. До следващата сряда, след полунощ.